Мисълта, която ще те накара да помислиш сериозно върху това. Идеята. Менопаузата е тук. Тя е част от теб и е напълно нормален период в живота ти. Както знаеш, аз съм Стела и съм холистичен диетолог. И работя с жени в периода на менопауза. Аз съм в перименопауза. Да, разочароваща промяна на тялото, на живота като цяло, като един лост за учене. Не можем да балансираме хормоните, за да излезем от менопаузата. Но можем да търсим и да разберем какво се случва. Можем да поддържаме телата си напълно здрави, еластични и в комфорт. И можем да потърсим помощ, когато се нуждаем от нея. Мога да ти помогна да преминеш през това. Можем да измислим, да нагласим точно това, от което се нуждаеш. Просто свържи се с мен и ще поговорим за менопаузата. Тя е един нормален период в нашия живот.